Аз разбирам, че искате да правите пари, драги хора, промотираш толкова много пептиди. Аз съм културист от 10 години, занимавам се с това нещо от 10 години. Повярвайте, вземал съм всичко по слънце, всичко, което съществува, съм го вземал. Личи си, сигурно, не знам. Вземал съм го. Химия, пептиди, наречете го. Всичко съм го вземал. Аз не си позволявам да рекламирам толкова пептиди. Аз не си позволявам постоянно да казвам, трябва да се вземат пептиди. А вие дори не изглеждате както трябва. Дори изглеждате едно сте натурални и им промотирате пептиди. Какво ви става? Буквално ви се бъгнахте. Бъгнахте се заради пари. Заради пари. Да рекламирате пептиди, да скупиш това за отслабване, да скупиш онова. Ще ви кажа едно нещо. Може да накарате хората да си купят всичко и да прецакате сумати хора по този начин. Това е пределно ясно. Обаче, спите ли спокойно? Спите ли спокойно вечерта? Да не говорим, че повечето пептиди са гаражни, които са готвени тук и състава им е или отрицателен на съдържание на пептид вътре, или са заминали, защото идват готови разредени. Аз работя с компания от 2 години за пептиди. И за всеки пептид, който говоря моя опит с него. Ако няма опит с пептид, няма да говоря за него. Просто е. Просто е. Разбирам, че искате наистина да правите пари и това в момента ви е най-важното чрез продажба на каквото и да е било онлайн, но замислете се, че има хора, които нямат възможност и вярват на вас и на нещата, които казвате. Нали? Защото вие много преувеличавате нещата за пептидите. Както ви казвам, занимавам се с това нещо от 10 години и аз не си позволявам постоянно да насърчавам хората да вземат пептиди. Някой ме пита, да, окей, за какво ти трябва? Може, задължително ли е? Може би не. Храната наред ли, тренировките наред ли са ти? Не. Според мен първо опрей тях, после вземай пептиди. А не, ти пептид, готов. До сега може да се направя целият TikTok в клипове за пептиди. Аз искам, ако направя клип за някой пептид, да имам личен опит по-дълъг с пептида, да го употребявам за по-дълго време. Защото ви казвам, вземал съм всичко под слънцето, но някои пептиди не съм ги вземал за по-дълго време. Пептидите, които съм ги вземал за по-дълго време, имам опит с тях и мога да кажа, тествано върху мене самия, мога да кажа какъв е ефекта. Ама има една разлика, която е при мене, за разлика от всички други инфлуенсърчета, които рекламират пептиди. Сега ще ви я кажа каква е. Аз съм искрен от ден едно и винаги съм бил искрен за употребата на химия, за употребата на каквото и да е било в този спорт. В това влиза и пептидите. Аз съм искрен с абсолютно всичко. И аз ще ви кажа истината както е и съм готов да застана срещу всеки един инфлуенсър, който говори небивалици, без да е проучил пептида сам по себе си. Буквално само пептиди са навсякъде. Хората забравиха да показват храната, хората забравиха да показват тренировките, тези неща. Нали, аз знам, че в момента всеки иска да ще за пептиди и аз говоря за пептиди. Аз не отричам. Аз говоря за пептиди. Аз съпортвам пептидите, някои от тях. Други от тях, пак казвам, не съм употребявал всичко от тях, защото са адски много, но тези, които съм ги употребявал, добре, говоря за тях. И другия проблем е, че хората слушат хора, които дори не изглеждат във форма. Не можеш да не си във форма и да се пробваш да им продадеш нещо, няма как да стане. Покажи ми, че си във форма, покажи ми, че си го употребявал, застани за думите ти, физически показвайки на какво приличаш, но момченца, които не изглеждат добре, видимо, и нямат познания за правилно структурирано хранене или тренировки, говорят за пептиди. Защото могат да изкарат пари оттам. That's bullshit. И за пореден път съм супер искрен и отворен към вас. Мога да се правя на шматка и да не говоря по темата, но трябва да говоря. Трябва да говоря, защото трябва да излиза истината наяве от някой. И както знаете, от мен винаги ще чуете какво трябва, защото мен не ме интересува кой какво ще купи, кой какво ще продаде. Аз идвам и казвам истината както е. На който му оттърва, на който не, айде. И запомнете едно, ако сте по-здрави от човека, който ви продава пептиди, най-вероятно не трябва да купувате пептиди от него.